А те мачета, като загубят, после ти е гадна седмицата ли, какво? Еми... Но един приятел съм от... писал трънг за дъщеря му. На тебе, на... Не на майка ти, на дъщеря ти. И някой да тръгне да нещо ми пише, някакви... Добре, няма. Не! Събрали сме, седнали. И аз в 300 минута казвам, усещам го, разбираш ли? Много зор имах да стана футболист. Провал ли си? Да, бе, аз си тренирах футбол доста дълго време. Къде? Ами, в Славия най-вече, септември съм тренирал също. Локо да. София, защото беше много близо до вкъщи, там до Свобода. Mm-hmm. Аз живех точно до игрищата им, да. И що не дойде на Герена? Или поне на Раковски? Аде, не знам, не знам що. Какво беше, не знам. Аре, да кажем, там ти е по-близо. Нещо да, с... Абе, не мога ти кажа. Не мога ти кажа. При кой си бил в Славия? Или на колко години си бил в Славия? Еми бях тогава 7-8 клас, тогава последно. 7 клас. 6-7, да. Е тогава, като трябваше да се кандидатства вече нещо по-сериозно. 8-7. С Тедо Машината. Тедо Машината? Да. Беше централен нападател. Един много висок. Беше поставен на лека къдрава коса. А ти не е го помня. Тедо аз бех 9-1 в Славия. Но помня, че септември съм играл с Ивелин. С Попето? Да. Попето, той е после роден на Герена, да. Да. Копали, помня, че беше звяр. 40 пъти по-добър от всички звяр, останали. Ние там, като се разделяхме всички, нали, кой с кого да играе, и той като се падне в някои отбори... Край, и, за другия бе, край, нали? Да, другия край. Попето ми крадеше на мене картинките от европейското. Събирахме картинки, да. Еми, после учеше при мен в 44-то. И Бандаловски, който после стана капитан на ЦСКА. Той също в Левски играеше. Те бяха много близки приятели. И страшни вандали, бата. Ние ритаме в двора, сме се събрали, понеже ние сме целият набор, един клас. И ние бяхме целият набор на Левски 9-1, 32 момчета в един клас. Те целият набор в един клас. Имаше сигурно три момичета в цялото училище. И ние ритаме на набори, фактически. 9-1 срещу 90-та, срещу 8-8, нали? Нашия, като виж, че ритаме, идва, взима топката от игрището, пуш, и ние зарита някъде, брат. И ние поп. Моля, кажеш нещо на попето. Не мога кажеш нещо. Той беше популярна фигура, помня. Да. Там това е единствената такова. В смисъл, още като дете, че беше така... Бербатов ми беше на гости. Футбола, вика, дава стрит кредит. Стрит кредит. Да. Ето, това е думата наистина. Имаше много стрит кредит. Даже помня, че имаше по блоковете, пишеше някакви за спрей. Там, докато ходях на тренировки, имаш Попето, не знам си какво Попето. Да, голяма надежда. Викаме, бати. Той се очакваше от малък, че стане голям футболист. Е, да, бе, това беше така, де. Наистина беше доста по-добър от всички останали. Той беше с... имаше един... Ти щом си разказа, сигурно го помниш. Хичо. Е, как бе? Точно. Абе, лут ли си това ми беше? Е, това е Роналдо говориш, преди Роналдо, брат. Човече, аз съм се калнял в това момче. Казвам ти, леле, майко, вкара там два гола веднъж. Набихме 10-0, това Черноморец, София, да. Бургас, какво беше? Те бяха комбинирани. 12, не 10, да. 12, нещо такова на Герена, леле, на национални. Аз бех на този матч. И аз бях на този матч. Да, бях на този матч и помня, че беше точно след Вердер Бремен. И една топка я връщат назад и Ники я спря с крак. И целият сезон се разплеска. Ники ще стане добър вратар. Но така не, да, Хичо. Бяха в един клас. И бяха с Попето в един набор, фактически. Те биеха ЦСКА с по 7-8-0, техния набор. Набора на Попето, фактически и това, беше невъзможен за побеждаване. И като играха с ЦСКА, ние по-малките, се събирахме и отивахме да ги гледаме. Примерно на Червено знаме се играеше някога. Сам не знам дали има стадион там, май няма вече. Вече има арена, бе, какво питам. Има арена Армеец. Отивахме да ги гледаме. Един мач отивахме да ги гледаме. Попето от дясно, Ники от ляво крила. Това беше магия, копа. Да, бе, магия. Правиха финтове, аз не бях виждал в интернет, това беше, имаше V-бокс. Не бях виждал такива финтове в V-бокс. Бяха ненормални. И си имаха стрит кредит, така кажеш ти. По стените, Попето, Хичо, че ще станат големи футболисти, брат. Хичо, така се надявах за Левски да ни донесе купи титли, какво ли не. Бях много, не, викам, това е най-велики футболист, който съм виждал. Хичо обаче беше много близо. Беше много близо до наистина най-добрия футболист, излиза от школата. Беше. Нещо стана. Замина за Турция и нещо стана. Повече... Ема това е много тегаво, бе. Това е много трудно. Това е и много до характер, до психика, до...
то големия спорт, много тегава история. И какво ти, ти си толкова запален, значи, по-не знаеш и ти, ето... Да, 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 сериозно си... Какво следеше в асенен спорт? Предимно Левски искаш да следиш или български футбол или какво? Левски, да, и на Юнайтед съм фен от малък. Там вече покрай Дейвид Бекъм и въобще тия всичките неща. Седмиците, бате. Да, ти си от Ливърпул, няма много да си говорим на тази тема. Що, аз също, ние също обичаме седмиците. Ей, ония ден, един Дейвид Бекъм ви пуснахме. Какво толкова? Нещо страшно е станало. Е, не, не. Преди това беше 6. Ужас. Миналия сезон 6, сега 7, брат. Ти вот ли си? Аз съм събрал хора. Да, по-добри сте. Аз съм събрал хора. Ние сме на Банско. Аз съм приятели. Съм ги викнал в заведението. Не, викам, айде, бе, приятели. Заповядайте. Айде, се гледаме. И сме събрали. И сме седнали. И аз в 30 минута казвам, усещам го. Разбираш ли? Не! Във въздуха. Викам, във въздуха. Как ще ви биеме? Хубаво ще ви биеме. Ах, как ми е хубаво, викам, защото до сега, тук последните сезони, като обречен идвам там, а сега ми е то, ах, как си ви биеме. Ужас, копале. И стана тя каквато стана. 7-0. Да. Те момчета вече, те ми стана неудобно, спряха, се радват. Тук е вече накрая, защото аз, кой знае на какво съм приличал, да е, нали, ще гледам да не ми личи нещо много. Не, но се дразна, между другото, че толкова много емоция влагам в тази тъпотия. Как е възможно? Ами не е, брат, не е тъпотия. Тъпотия е. Не, бе, не, бе. Има нещо в футбола, бе, копале. Има нещо друго в футбола. Има, не мога, особено не мога да ми е толкова отбор. Важно. Не мога ми е толкова важно. Манчестър като загубят, после ти е гадна седмицата ли, какво? Еми... Не ми е окей. Okay. Да. А особено, да. Или някой да тръгне да нещо да ми пише, някакви... Добре, няма. Не! Няма да ви правя. Не! Как мраза, леле, как мраза. Аз съсипам бърто в храна. Псувам ги, трия след това и към ай стига не дей, чак толкова. Но, но един приятел съм писал трънг за дъщеря му. Край! Вече си избогвам! Супер крайно такова, нали? Вече на тебе, на... Не на майка ти, на дъщеря ти. По-надолу! Ужас. Аз съм този човек, другия. Братовшият Михари е ето така болен на тема Юнайтед. Тениски, екипи, автографи. Той, разбираш, луда работа. И аз само го чакам, бате. Само го чакам да се паднат с нас и го съсипвам. Даже сега тук няма да прочита чата, защото е унижителен. Аз го съсипах. Но всеки път го съсипвам. И той ми вика, ти вика ми не пишеш цяла година, единствено като ни биете, вика и после ми пишеш, вика два дни. Еми, викам така, не, бати, блокирам просто ги чакам. Директно си те блокирам и... и не мога да пише до тука. Значи, наистина ти е много тегаво. Тогава при това положение книгата на Съра четели. Не, бе, между другото, не съм. Не съм, не съм. Стига, бе, вече сапе и книгите да ми станат за футбол, бати, ще откача, разбираш. Не мога, аз едва намирам време там да сядам да чета вече, ако и за футбол и чета вече направо, не знам. Еми, сега. Сега сте добре този сезон, бе. Сега сме идеални. Сте много, много, много добре. Сте по-добре от нас. Да. Трети ли сте? Да. Трети мисля, трети че сме си. Еми, супер си е, това си е супер, брат. Само, че Арсенал ще взема титул. Еми, май на там върват нещата. Това, нека да се живи здрави. Артета направо ги разцепи. Да. И помощник треньор на Гвардиола сега ще го бие. Единственият дед да го бие и го бие помощника му. Абе, какво ще стане, ако Роналдо беше отишъл в Манчестър Сити? Преди да се върне в Ман Юнайтед. Ако ме беше питал тогава, щях много да страдам. А сега си мисля, че жалко. Жалко, че не отиде в Ман Сити. Да, бе, тази ситуация как да се разминат така с Халанд. Ако можеха да се разминат заради Роналдо, щеше да е много приятно. Да се разменят, ако можеше да дойде в Ман Юнайтед. Халанд е перфектен играч за Ливърпул, знаеш. Е, той, да. Той е за такъв. Май за насякъде, така ще излезе. Да. Той ти първо ще става по-добър то, защото в момента още не играе, некак си отбора играе за него, още не играе той за отбора. Почне ли да станат и двете неща, брат, тогава няма да има настигане. Тогава ще не е нормално. Той знае, лови топката, тича напред, дават му е в карая. Обаче като почне вече да разиграва с другите футболисти след една година-две, тогава ще стане много страшно. Да се отказвам, дори е време от това спорт. Ще стане много страшно тогава. Поне така си мисля, да не знам. Добре, кажи ми тогава, аз никога не съм си говорил с човек от Man United за ситуацията Роналдо. Последната ситуация, която преди да си тръгна. Беше ли в твоята камбанария виновен, невиновен?
После, аз може ли да кажа мнение? Нищо не съм от Man United. Като Ливърпул, ще дам едно мнение, оттам насет не искам да чуя твоето. Mm. Аз мисля, че той беше окей, това, че си каза всичко, какво си каза. На мен не ми беше проблем, че видиш ли ти казал, че неговите стари съотборници, които го хейтат, сега го хейтат, защото той още играе, те не. Според мен това е така. И каза, че е по-хубав от Руни. Това също е така. И другото най-важно нещо, много ме издразни, когато казаха медиите тогава, аз следях, как може той така да говори за старите съотборници? Старите му съотборници говореха за него така от 2 години, откакто иде в Man United. По същия начин. Нищо не става, говореха лошо за него. Пак той що да няма право да каже и той една дума за тях. И според мен беше окей това, което той си направи. Кое е това с Пиерс Морган? Да? Да. Беше отвратително. Давай, беше ми твоята гледна точка. Ами, връщаш се в някакъв клуб, който все пак ти е дал пътя за... Те си платили да му дадат пътя. Не бе, така, ако не беха ти, ще бе, му дадат трябва да дадат. Аз не казвам, да, че той не, няма обратна... нали, той е дал на отбора много, но... Все пак, всичко почна пред сезона. Той пред сезона не тренираше, търсеше си отбор. Да. Не тренираше. Стана някаква трагедия в семейството му. Е, почина дъщеря му. Да, окей. И съответно той... мисля, че доста добре клуба подходи в тази ситуация. Да. Те не го казаха му, да, естествено, колкото време ти е нужно, еди какво си. Съответно, беше с подготовката беше назад. Mm-hmm. Почна да влиза, нали, така, като резерва в началото. Не, ами търсеше си ритъма в началото. След това спря да... беше много слаб. Беше безкрайно слаб. Той се обиди на това с резервата. Еми, сад, какво значи? Как ти си нямал си предсезонна подготовка, отделно в момента той има жесток проблем с егото, очевидно. Според мен той не, в неговата глава не е... не е на 38. Еми, да, а не, той да, реално е. И отгоре на всичко отказа да влезе като резерва. Да. В смисъл, отбора тъма нещо тръгва да се случва. Дойде един менеджер, който за първи път 10 години има някакъв читав треньор с визия, план, с абсолютно някакъв работохолик, който отива и променя някакви всякакви малки детайли. Беше културата, даже изобщо там на как се хранят, кога ходят на тренировка. Всичко там променя една цяла, изобщо цялата атмосфера в клуба и очевидно нещата отиват на, както резултатите казват, че отиват на добре. И изведнъж се занимаваме с някакъв, дали му е било той Роналдо, ама нещо не му е отдолу, нещо се сърди, нещо не му е подават, па той... какво е това, Сатина? Колко години си в крайна сметка? И отказа да влезе като резерва, да влезе в... Което е супер подронващо авторитета на... Не бях виждал преди такова. На треньора. Да, какво прави треньора с този човек. И се натрупаха много такива неща. И след това даде това безумно интервю, в което очевидно си търсеше как да се разкара от отбора. Си търсеше някой просто да го махнат. И успя. Слава Богу, да е жив и здрав. Сега на повече пари. Да. Защото очевидно това е било нещо от тази работа. Еми не, според мен не е било толкова за кинти, колкото повече си е мислил, че ще играе нещо, ще го вземе някой отбор в Европа да играе Шампионска лига и такива неща. Повече. Еми, той според мен ще си играе 10, още. Бате. Той ще си играе още. Той ще се върне сигурно да поиграе някъде. В Европа след... Еми един спортинг там да си се върне. Не е лошо. Не го искат. Еми много е ясно, че не го искат. Не го искат. Да са малоумни. Ама много ясно. Треньора беше казал, че нямат нужда от Роналдо. Имаше някакво запитване преди това. Те нямат, реално нямат. Що не си доискарай си сезона в Юнайтед, завърши си там кариерата в клуб, дето феновете те обичат адски много, пеят името всеки ден. За какво трябва да го правиш това на 30, за да отидеш в... Да отидеш в Саудитска Аравия, бати. Аз не мислех, че той ще иде в Саудитска Аравия. Защото кинтите са достатъчно това, което има. Мислех, че ще иде в Америка, там предлагат повече медийност. Повече така да си амбасадор на спорта, на такова. Викам, това какво ще го поблазни. Верно, че безобразни кинти му дадоха, да. Да, ама помислих си, защото вече е ясно, помислих, че един ден ще отиде в Америка, защото там се чувства по-звезда, брат. Нали? Пък викам, какво друго да го блазни? Ма то очевидно вече и това не го блазни. Man United, бате. Яд ме е за Погба. Що? Ми ядме за Погба, аз много харесвам него.
вирус. Абсолютен. Върно ли? Да, бе, да е жив. Добре, че се махне и той. Виж как, виж как ги няма, няма ги отбора, върви нагоре. Да, факт, иначе си прав, тук си прав. Да? Върви нагоре, само да не срещат нас, че си е бал, май. Да не играят с Ливърпул, че ужас. Не, ние сме много зле тази година. Не сме много зле, но това е... Тази година нещо, не, миналата бърнаут. Не, да, и според мен не знам, този клуб изобщо няма да се оправи. Не знам. Аз много харесвам, според мен няма да се оправи. Сега ако не купи някакви играчи... Ще вляза според мен в топче. Не знам, да, не знам. Добре, ние къде отидехме. Няма значение, не, това си ми е интересно. Давай за твоите години в футбола. Играл си в септември, ходил си в Слая, локото си бил. Локото бях вече съвсем като малък, да. А, ти в началото си почнал там. Да. Не, не, аз не ти казвам, тренирах до 7-ми клас някъде. След това имаше някакъв турнир в Австрия, дето трябваше да отидем с отбора. И то се падаше там по време на кандидатски, не кандидатски, как се казва, гимназиални, как се казва. Е, да, не, за преди... Кандидатстваме за основа, да, след основа. Да. И то беше по време на тия изпити, трябваше да не, отида, не, да не учи, майка ми каза. Тия да ги няма. Не, ще учиш в училище.